Искате ли и вие ето такива здравословни палачинки за закуска, било то събота или неделя, или дори за работа? Тогава изгледайте видеото до край. Ще са ни необходими едно яйце, една супена лъжица кисело мляко, 40 грама овесени ядки и сол. За да си направим нашите здравословни палачинки, първо овесените ядки ще ги смеля на съответно финно брашно. Тези овесени ядки са пълнозърнести и палачинките, които ще правя, ще бъдат за мен и моят приятел. Така че това е количество, ще видим колко палачинки ще излязат. И така, ето смелихме овесените ядки. Виждате, не са много надребно, не са много едри. Сега в купа ще смеся всички съставки, т.е. 50 грама смелени овесени ядки, едно яйце и една лъжица супена кисело мляко, моето е 2,2% и щипка сол. Аз ще използвам хималайска. Разбиваме всичко хубаво. И така, вече сме на котлона с тефлоновия тиган. Ще сложа съвсем малко от кокосово масло. Ще изчакам още мъничко да се нагрее и ще оформя палачинките. Защо казвам оформя? Тъй като сега ще видите, те не са като обикновена смес за палачинки, по-скоро като за американски палачинки. Пак ще станат много вкусни и пухкави, но няма да е формата, която сме свикнали да гледаме. Ще ви направя и палачинки от киноа. Те там вече определено приличат на стандартните палачинки. Затова абонирайте се, гледайте и следете. Хайде сега да видим как ще ни станат палачинките. Ето така. 2 до 3 лъжички, вече вие ще прецените и ето така лекичко ги оформяме. Не ги правете много тънки, защото после няма да може да ги обърнете. Имайте в предвид, че една такава палачинчица доста засища, колкото и невероятно да звучи. Ето от 50 грама станаха 3 палачинки. 50 грама овесени ядки. Те са по-плътни, по-засищащи, както казах. Ето, виждате, има хубава загарна палачинчица. Сега тази ни беше втора. Оп! Чудесно. И последната. Идеално. Е така, като ви залепнат, не се притесняйте, те ще се отлепат след мъничко. Така. И сега хубаво изчакваме вече, за да се изпекат реално съставките. И така, ето, тези вече са готови. Как изглеждат и отзад. Остана ни само тази. Малко ще я оставим да се поизпече. И какво е важно за ети палачинки? Да имат нещо сладичко за тях. Гледайте следващата ми рецепта, която ще бъде за шоколад за палачинки и то отново здравословен, така че може да си капнете без да се притеснявате. Ето ги готовите палачинки, намазани с шоколад и мед. Да ви е сладко!